На щанда на Sportec бяха представени два тунинг модела. SPR1M е построен на база на турбоверсията на модела Porsche 911-977. От него ще бъдат сглобени само 10 бройки. Максималната мощност от 858 конски сили и максималният въртящ момент от 880 Нм позволяват ускоряването от 0 до 100 да става за по-малко от 3 секунди. Sportec RS 700 е построен на базата на Audi RS6. 5-литровият V10 е с нова управляваща електроника, нова изпускателна система и нови катализатори. Това е повишило мощността до 700 конски сили, а максималният въртящ момент до 800 Нм. RS 700 се ускорява от 0 до 100 за 4 секунди, а от 0 до 200 за 12 секунди. Максималната скорост на движение е 311 км в час.